Мемтер пер търцето да го е. Дани Манчик изпусти, не мога му плати ме телефона после. Стига си. Стига да е. Да не се ги стартира. Ти не му тегаш един шут да го подпълниш, да го хвалиш. Да го навръжи, кажа. За това по навик шута. Да, да го запазиш. Супер. Лега си, бац. Да, ти трябваше да вземеш камерата, Марко. Дали имаш камера? А? Дали имаш камера? Има, не, това бе, да. Защо толкова си стана? Дава газ. Само повтаря Subaru Legacy. Част от пилотите си махаци.